Така, какъв е плана за днес, 19 юли 25-та? Да извадим тази 300 кг вана от тази малка баня през този прозорец. Извадили сме прозореца, останала е само рамката. Едно отдяло за приплъзване. Два колана с трещотки. И едно паленце отвънка да се намести. Така. Това е част от плана. Схемата ще се извърши много бавно. С ето тези две трещотки. Връзваме двето този пън и долу-горе нещо такова. Натягаш едната трещотка, защото тежи. Натягаме до някъде. Пускаме другата. Стигаме въжето и натягаме с нея. И от време на време, поглеждаме какво се случва. Защото то нещо трябва да се случи. Рано или късно или ще стане, или няма да стане. Имайки предвид, нашата инженерна мисъл, най-вероятно ще стане. Ако коланите са достатъчно здрави и ако идеята е достатъчно добра. Нека да погледнем. Ваната е мръднала малко. Доближила се до прозореца. Доста добре. Продължаваме.